Кабинетът отпуска пари за отчуждаване на имоти на територията на общините Видин и Грамада. Средствата са в размер на 1 333 250 лева. Стартираме процедурата по връчване на отчуждителните актове и заплащане на обезщетенията на собствениците на имотите, за да стартираме в последствие и строителните дейности в участъка от Видин до Макреш. Ще бъдат отпуснати и 15 милиона лева за Софийското метро. С тях ще се модернизират станциите по линиите 1 и 2. Доставка, реновиране и модернизация на метровлакове за проектиране, доставка, монтаж и въвеждане в експлоатация на автоматични преградни врати с вертикално отваряне на голям отвор за метростанциите от първи и втори метро диаметър. Припомняме, че като мярка, свързана с възстановяването на икономиката по време на пандемията, Национален фронт за спасение на България поиска държавата да разработи мащабен план за изграждане и завършване на големи инфраструктурни проекти, за да бъдат осигурени работни места и да бъдат подпомогнати строителните фирми. Според предложението и анализа на патриотите, едновременно с това ще се създаде добавена стойност, както и така необходимата за развитието на държавата инфраструктура.